Здравейте, аз съм Петър Димитров и съм организатор на международния джаз фестивал A2 Jazz. Той се роди тук, в красивата Докторска градина в София, вдъхновен от любовта ни към музиката и желанието ни да покажем магията на джаза. Точно тук, на това място, през лятото на 2011, за първи път изпълнихме градината с музика, красиви хора и дадохме началото на най-големия джаз фестивал у нас. През изминалите години A2 Jazz порасна и намери своя нов просторен дом – Южния парк. По време на фестивала на тази поляна се събират над 30 000 души публика, които аплодират едни от най-големите и значими имена от световната джаз сцена. Идеята ни за този фестивал вдъхнови и хората, без чиято помощ той нямаше да е реалност. Още от самото начало фондация Америка за България прегърна нашата инициатива и ни помогна не просто да създадем, но и да изградим A2 Jazz. Такъв, какъвто го познавате днес. Искам да изкажа огромната си благодарност към фондация Америка за България, която през всичките години стои зад A2 Jazz. За помощта, за енергията и любовта, която влага във всичко, което създава в културния живот на България. Благодаря ви!